Оттегляне на Делян Пеевски. Това вижда икономическия министър Божидар Лукарски. Думите му идват на фона на изказването на премиера, че депутатът от ДПС напуска страната. В предаването събуди се икономическия министър коментира и собствеността на Булгартабак. Аз виждам оттеглянето наистина на Пеевски и не знам това по какъв начин се отрази на българската икономика. По отношение на въпроса ви дали са фиктивни, под натиск, по своя воля, това е работа на разследващите органи и на Комисията за финансов надзор. Аз общо взето работя с премиера и до сега не ми е давал поводи да не му вярвам. Вие като министър на икономиката, не само вие, и вашите колеги от правителството и премиера Борисов, демонстрирате така едно леко безгрижие по темата кой е истинския собственик на Булгартабак. А в крайна сметка... Не регистрираме безгрижие. Има си разследващи органи, има си комисия по финансов надзор, има си други органи, които могат да кажат кой е реалният собственик на собственик. Въпросът е, че за нас е важно да не се прехвърлят акциите на Булгартабак холдинг на други дружества. Това в момента не се случва.